Нашия опит през годините и идеята, която възникна 2003 година, да направим представителство на гражданите, които вярват в каузата Стара Загора, пак ни мотивира за пореден път да участваме. Честно и открито си изразяваме позициите, но правим един по-сериозен и по-мащабен отбор, с който се надявам, че в бъдеще тая форма, гражданската листа, ще продължава да се утвърждава. Основната ни идея е да извадим тази тясна партийност от политиката, особено когато става въпрос за политики на общността, на местно равнище. Нашия опит и работа, която направихме през тези години и това, което не искаме да загубим в никакъв случай, го считаме като натрупан капитал, основните направления са екологията, здравеопазването и партньорството с частния бизнес. И считаме, че тук при всички случаи ще бъдем много полезни. Затова и не издигаме кмет. Защото листата, гражданската, тя трябва да носи отговорността и да работи с всеки кмет. И големия проблем до сега, според мен е, че противоборствата между администрация и общински съвет забавят процесите и развитието. А когато администрация и общински съвет работят заедно, в случая, когато кмета е определил приоритетите си, приел ги общинския съвет и оттам местният законодателен орган създава правила и норми, такива каквито да улесняват дейността на администрацията, тогава печели целия град и печели цялата общност. А благодарение на това, че обединихме усилия в общинския съвет тия 2 мандата, постигнахме и резултати. И мисля, че това никой не бива да го отрича. По отношение на здравеопазването, също успяхме да запазим тези лечебни заведения, които имаме в общината, успяхме да ги развием. И в крайна сметка сега те са основа за една сериозна и разумна реформа, която вече трябва да направи държавата. А по отношение на публично-частното партньорство, за съжаление няколко вече 2 мандата, ние не можем да надделеем и това е проблем, точно заради факта, че сме малко. Ако имаме по-сериозно присъствие и надявам се, че с повече млади хора сега и с по-разгърнат такъв вариант на витрило, това може да се случи. Ще имаме повече съмишленици и това може да се случи. А там е големия резерв. Общината няма откъде да генерира в бюджета средства на базата на данъците. И аз смятам, че Общинския съвет може да направи това нещо на база на добри програми за публично-частно партньорство, да се развият повече права за ползване. Няма да се губи общинска собственост и тогава малките фирми ще доставят услуги към бюджета на общината.